Здравейте, днес в видеото на LaptopBG ще видите новия Dell от популярния и масов клас Inspiron 15-5000 със серийно наименование 5547. Новите модели на американския електронен гигант запазват основните черти на предшестващите го модели, но вече добавят сериозна доза стил и елегантност, а заедно с това и корпусът на серията е поизтънен. Определено съм приятно впечатлен от дизайна, в който съчетанието между сиво и черно е успешно балансирано и категорично го прави един от най-стилно изглеждащите лаптопи в класа си. Премахвайки оптичното устройство, лаптопът се побира в малко над 2 кг като тегло, което си е напредък в категорията. Тъчпадът е повече от просторен и едва ли ще имате сериозни забележки към изработката му. Достоинство на дизайна е металният капак на дисплея, който цели да осигури по-добра защита на този иначе сравнително уязвим компонент на лаптопа. Останалата част е пластмасова, но поне на мен ми изглежда достатъчно здрава и солидна за подобна машина. Единствената ми по-сериозна забележка е по отношение на клавиатурата, която отново бележи гъвкавост, а и самите бутони имат сравнително плитък ход. Веднага обаче ще подчертая, че това са мои лични предпочитания и в масовия случай не съм забелязал потребители да са недоволни от споменатото по-горе. Разбира се, тези от вас, за които това е важно, трябва да го имат предвид, иначе бутоните са удобно разположени и разделени от пространство помежду си. Дисплеят е с гланцирано покритие с достатъчно добри нива на яркост и ъгли на виждане в случай на мултимедийно забавление. Резолюцията е стандартната HD Ready 1366x768 пиксела, като отдел са предвидили евентуална опция за Full HD и Touch екран, който обаче според мен едва ли ще достигне до българския пазар. Като се има предвид масовата му насоченост, лаптопът би следвало да е адекватен в максимално широк диапазон от задачи, от обикновена интернет и офис работа до мултимедийни приложения. Определено той се справя отлично с първите, предвид своя нисковолтажен Intel Core i7 процесор от последно поколение, който е двуядрен, освен това и енергоспестяващ. Използваното видео на AMD обаче, което е Radeon R7 M265, не може да се похвали с топ резултати при интензивно натоварващи 3D игри. Все пак видеото е прилично за средния клас, който представя, и успяхме например с него успешно да поиграем на последната версия на Wolfenstein 3, която макар и малко задъхано работеше при икономични графични настройки. Трябва да се има предвид обаче, че това е последно хитово заглавие и е нормално да попретовари хардуера. При малко по-стари заглавия производителността не би трябвало да е драстичен проблем. Портовете също са напълно задоволителни, HDMI и няколко USB 3.0 порта, както и някои задължителни атрибути, като четец на карти памет или мрежов конектор. Интересно и сътрудничеството на тексаската компания с Ubuntu, която предлага новите модели с тази операционна система, която разбира се може да смените, ако тя не ви се понрави. В най-общи линии това са особеностите на този Dell Inspiron 5547. Ако искате модел, който да може да прави от всичко по-малко, този вариант може би е напълно удачен за вас. Сериозни геймърски или сериозни инженерни задачи обаче едва ли ще бъдат стихията на този лаптоп. Благодаря ви, че бяхте с мен, Георги. За повече информация за моделите и техните цени може да посетите LaptopBG директно от линка в видеото, който виждате на екрана си, а за подробни тестове и очаквано бъдещо ревю може да намерите на news.laptop.bg. От мен чао и до нови срещи в VBox 7 и YouTube каналите ни.